Румен Илиев е управител във винарска изба, която произвежда над 120 000 бутилки вино годишно. Заради пандемията регистрират спад в продажбите с до 50%. Все пак виното е стока, която е скъпа, която не е от първа необходимост. И в този ред на мисъли тя не е нещо, което е от първо значение за купувача. Оттам тръгват вече проблеми при нас, нали, с продажбите, с съхранението на вино, оттам с средствата, които, нали, успяваме да реализираме. Пандемията донася загуби за бизнеса, защото продукцията основно се изкупува от ресторанти и хотели, които бяха затворени месеци наред. Специалистите от бранша предлагат улеснения в действащите мерки за винопроизводителите. Кризисното съхранение на вино. Значи, миналата година заявленията се подаваха при нас и се издаваше удостоверение, с което винопроизводителите кандидатстваха в фонд земеделие. Тая година се подава директно в фонд земеделие София и проверки от наша страна не се извършват. Във връзка с трудното реализиране на продажбите, както и за да се избегне залежаването на продукция, производителите от лозаро-винарския сектор имат възможност да събират на зелено. Събирането на зелено е мярка, в която се цели да се намали гроздето, което се изнася на пазара. При нея се финансира в основни линии разходите на производителя по отглеждането. До този момент само 35 производители от страната са се възползвали от държавната подкрепа за изкупуване на продукцията на зелено, а за щастие само 3 предприятия се обявили, че тази година няма да приемат грозде за преработка.